Дение за сините. Тодор Янчев. За Вуядинович. Отново Янчев. Пресиран от Живко Миланов. Успя да отнеме защитника на Левски. Топката е в Николай Димитров. Има възможност да шутира. Много слабо, но рикошет и това е гол! Какъв гол! Левски открива резултата в 43-та минута с попадение на Николай Димитров. Неговият удар рикошира в друг футболист. Може би това е Еньо Кръстовчев, ако може да се съди по радостта, която изпитва централния нападател на сините. Доста странен гол, но топката се озова във вратата на ЦСКА. В 43-та минута сините излизат напред в резултата. Не бих казал, че беше кой знае колко логично с оглед на това, което видяхме до този момент през първата част. Но ето вижте, тук Николай Димитров беше оставен да шутира. Струва ми се, че точно Еньо Кръстовчев игра последен с топката. На пръв поглед слабият удар на Николай Димитров се озова точно в краката на Еньо Кръстовчев, който само промени посоката на топката и я насочи в долния ляв ъгъл на вратата на Ивайло Петров. Нямаше какво да направи вратаря на ЦСКА. Той вече бе тръгнал надясно